Дългогодишният казус Бъдечка в Стара Загора, дали теренът да бъде парк или квартал, намери решение. С 38 за, 6 против и 3 въздържали се, Общинският съвет прие предложение на Общинската администрация, внесено от кмета Живко Тодоров. Според него, около 100 декара ще бъдат застроени, около 200 декара ще останат парково пространство. В тях също попадат частни терени и общината ще предложи на собствениците замяна с равностойни парцели. Така че спасяваме истинската територия на парка и по този начин защитаваме интереса на града. Надявам се със собствениците през следващите месеци да имаме добър диалог и да успеем да разрешим и техния проблем с възможността те да реализират някакви свои намерения на други терени. Според собствениците на земи в Бедечка, които попадат в определената зона за парк, с решението на Общинския съвет се нарушава Конституцията и те ще продължат да търсят правата си. Да, последно ни няма случай, имаме до тук сме ги търсили, продължаваме да ги търсим. В момента вървят дела в Върховния съд и сега общо взето ни връщат към мъртва точка нулева и почваме от начало. Неудовлетворени от решението на Общинския съвет са и защитниците на Бедечка, които настояват за максимално запазване на зелената площ. Не съм доволна, но изборът тежи на тях, не на нас. Нашия избор винаги е бил парк и зелени площи. И еднакво отношение към абсолютно всички. Да не са ощетени по някакъв начин малките автентичните наследници там в този парк. През последните години площ от около 300 декара в регулацията на Стара Загора е оставена да запустява заради неуредените правни спорове. Очакванията са, че решението на Общинския съвет е добър компромис, който да не натовари излишно финансово жителите на общината.